Държавата ще финансира услугата лични и домашни асистенти за близо 50 000 души. В бюджета на Социалното министерство за следващата година е заложена сумата от около 65 милиона лева, каза в Русе заместник министър на труда и социалната политика Зорница Русинова. По този начин на близо 50 000 човека осигуряваме възможността да продължат да използват лични асистенти и домашни асистенти. Една така изключително добра политика за грижа на хората, които са най-много в нужда в семейна среда. Около 65 милиона на година е бюджета. Тази програма стартира през 2009 година от около 300 бройки. Успяхме да надградим средногодишно около 42 000 човека ползват програмите личен асистент. В бюджета на Социалното министерство са предвидени и средства за трудова заетост в общини с по-висока от средната за страната безработица. Въпреки това остават предизвикателствата с общините, които имат така демографски проблеми, т.е. няма реални работодатели. Там безработица стига близо до 30% за застаряващо население. С национални средства тествахме една програма в 14 общини, които са с най-висока безработица на територията на Северо-Западна България. И тази програма сега я правим национална в 196 общини, които са с безработица над средната за страната. Ще има програма, която ще даде възможност на дълготрайно безработните да бъдат заети. По отношение на новия механизъм за изплащане на болничните, който се предлага, заместник министър Русинова заяви, че все още се търси най-добрия вариант за контрол. Едно от предложенията е наистина да се намали за първите, защото най-голяма процента на болничните до 3 дни. Това е едно от предложенията. Ще продължим в рамките на НСТС да обсъждаме въпроса в края на седмицата и мисля, че ще стигнем до най-балансирано решение, което е в интереси на работещите хора и на работодателите и на държавата. Зорница Русинова отчете още, че от юни до сега около 300 майки са се възползвали от възможността да се върнат на работа през първата година и да получат 50% от майчеството си извън заплатата.